Торсет. Много бе близко, не трябваше тази така. От тук къде може да става силина? Тодоровски? Не да видим да се попроточим. Колко е? Малко ми напред избегавам. Дай баш така се. Триес. Здраво. Добър ден! Но вика, тия какво ли си тук са си мисли? Що правите? Добре? Добре. Триес. Тук на ладно, на Сенка в полата. Сенка, ама няма слабо. Знам. Закъсняваме малко. Ще закъснам. Нощ си ви. Дай тази топчичка. Ай, поде на чевалери топчиката, гледайте. Колко Поде е? му е тази топчика, на чевалери, е. Ало. 30. Добро. Дека са нашите топки, тук ли са? Я ги и нашите топки, ценничите. Дай да ставим твоите водички. Tako? Толку. Вземи си. Не. Не, дойде да барая се. А те Радка да бе и каже, знаете, като леле вика, огладнел вече. Хайде. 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 Хайде па, тука. Хайде та. Хайде. Хайде още еднаш. Вики, е корпа. Кой се вижда? Колко е? Хайде, Давид. Давид, тука. Хайде. Колко е? Хайде. Тука той да си бой сега последния. Прави да му. 30. Да, така. Да. Не прави място си това. Теки сега кажи. Хайде. Държи го тени с едната ръка, тато. Държи го, топката. Жешко ли? Хи-хи. Вземи го тенис. Ай, вземи го тенис.
те го фани, те отпозади. Отпозади и там ще даде. Не може да държиш така. Денка, че му купиш, има маленки тениси, детски, и може да го държи. Ей, това не е тежко, като това е лесно пердо. Ама на теб не е тежка, не е тежка. Ева. Тръгвам те. И само. Айде ти. Ти нога. Хей. Айде. Добра. Опа. Круто е, баш. Едното ногалка в тениса, вижте, да, потръгна, ама и две обик. Не. Нека, знаеш как кой да знае. Дай толкова там така. Денка, волка и да знае. Що? Една чиста случайно излезна на мунка. Ще я донесем дека.